Добре дошли, вие сте с епизод номер 4 на подкаста Силата на доброто, в който ще си говорим за добрите практики, програми и инициативи, насочени към служителите на компанията, които да допринесат за благосъстоянието на екипа. Наш гост е Надежда Балабанова, която е заместник-директор човешки капитал, не човешки ресурси. Да започнем от това модерно разграничение. Да, точно така. При нас отдавна това е направено и от човешки ресурси. Вече повече от 8 години сме човешки капитал, защото вярваме, че хората не са ресурс, а са капитала на една компания. Какво означава за Easy Credit да е социално отговорен работодател и какви са основните инициативи за подкрепа на служителите? В годината, в която отбелязваме своя 20 годишен юбилей, с много от колегите често се връщаме към историята на нашата компания и това, което осъзнаваме е, че за нас винаги е било важно хората и света около нас и как ние се вписваме в него. Имаме множество инициативи, които са започнали от далечната 2007-2008 и в годините са били надграждани, така че хората да усещат подкрепата на компанията в моменти, в които наистина имаш тази необходимост не просто като това да получиш заплата, а да отбележиш раждането на своето дете, преди това сключването на брак. И съвсем отскоро от минала година празнуваме първи клас, празнуваме завършването, празнуваме и влизането в университет и даваме възможност на нашите колеги да бъдат подкрепени дори в тези моменти. Наистина за нас това е важно като компания. Какви програми за личностно и професионално развитие предлагате на служителите си и как те влияят на мотивацията и ангажираността на екипа? Повече от 15 години компанията има своя бизнес академия, която посредством изградени бизнес треньори, в които е вложено много от страна на компанията, съумяваме да предложим и много и различни програми на нашите колеги. В зависимост от позицията, която имаш в нашата компания, ти получаваш своя път за развитие още на вход. Той е начертан някак като от самото начало, кой да те поеме и да те подкрепи в навлизането, защото ние истински вярваме, че това да влезнеш в компанията не е свършената работа. Да останеш, да си ангажиран, да се чувстваш щастлив и да виждаш резултата от своята работа е не по-малко важно от това да се чувстваш доволен на работното си място, особено за новото поколение, което истински вярва, че развитието трябва да се случва много бързо, тук и сега, до 3-я месец, какво ще ми се случи в 6-я месец. Затова ние сме се постарали да имаме различни програми, които да позволяват на колегите да вървят своя път с темповете, с които те самите искат. Някои от тях са насочени по посока надграждане на меки умения, други на технически, защото част от колегите влизат с знания, които трябва да бъдат надградени, за да имат своя резултат на работното място. И разбира се, когато е необходимо и подкрепяме курсове, които също да дадат своя резултат по начина, по който колегите искат да се реализират. Силно впечатление ми направи това, което казвате. За нас не е важно стартирането в компанията, а оставането в нея. Имате ли такава статистика за дълголетни ваши служители? Разбира се, това са важни показатели. Ние също работим с цифри. Над 1000 човека са част от компанията вече повече от 10 години. Това е грубо казано 1/3. Абсолютно, да. Това е един от юбилеите, който също празнуваме. Всяка година отбелязваме 10 години, 15 години, а тази година ще отбележим и 20 годишен юбилей за част от колегите в нашата компания. Да поговорим за децата на служителите. Какви конкретни ползи от програмите има именно за най-малките, за децата на служителите, за образованието им, за подкрепата им? Както казахме вече, ние отдавна сме разбрали, че нашите колеги, освен наши колеги, те са част от семействата, в които всеки от нас живее. За да бъдеш ползотворен на работното си място, разбира се, е важно да се чувстваш добре и у дома. Затова търсим различни инициативи, през които да подкрепяме и семействата на нашите колеги. Всяка допълнителна придобивка, която дава възможност да се включат и членове на семейството, ние винаги сме търсили начин това да се случи. Да кажем, когато въведахме допълнителното здравно осигуряване за нашите колеги, за нас беше изключително важно то да бъде достъпно и за членовете на тяхното семейство. Така естествено дойдоха и програмите, които да подкрепят и образованието.
и разделихме ги в 3 направления. Началото, вълнуващото начало в първи клас за всеки родител. Всеки наш колега, който има първокласник, бива подкрепен както финансово, така и с първите материали, които са необходими, за да влезнеш в час и да се чувстваш спокоен. В последствие при завършването подкрепяме колегите с сума, която да даде възможност бала да е много вълнуващо преживяване и сумите, които отпускаме, да дадат възможност на нашите колеги да помислят за всичко, за фотограф, за някаква награда за детето, че е завършило успешно, в каквото направление преценят това. И тъй като образованието, истински вярваме в него, че то е едно начало, през което тази основа, която получиш и кариерният път, който там видиш, е много важен за бъдещото ти развитие. Подкрепяме и децата студенти в български университети, тъй като ние като българска компания вярваме, че да подкрепяме българското и да задържим младите хора тук при нас е изключително важно и затова и различни инициативи по посока на обществото, като споделяме опит, защото ни е грижа, отново са насочени към младите хора и желанието ни те да се реализират тук в България. Каква е ролята на корпоративната култура за изграждане на удовлетворен екип? Спомням си проекта, когато стартирахме проучването на нашите ценности и на организационната ни култура. Ние винаги сме имали ценности, в които вярваме и от които сме били водени. И колегите, влизайки в компанията, винаги първо са се запознавали с това, кои са нашите етични норми. Беше хубаво да установим, че те не са се променили във времето и вярата ни в това, че отговорността и човечността са водещи за нас е запазена. И всъщност корпоративната ни култура не се е променяла в годините. Ние винаги сме били водени от идеята за това, че трябва да бъдем добри към нашите колеги, добри към клиентите ни. Самия смисъл на това, че ние срещаме клиента е да помогнем да реализираме неговата мечта, да сбъднем неговата добра история и да сме до него, когато никой друг не иска да бъде. Така естествено и към обществото и вярата в това всъщност помага много лесно на хората да вземат решения, водени от идеята, че това, което правим, е наистина за добро. И сега един отговор, който може би ще изненада много от зрителите ни. Какво е съотношението между мъже и жени в компанията? Дамите са преобладаващи. Над 70% от колегите в компанията са дами и хубавото при нас е, че всъщност дамите са не само преобладаващата част, но и сред мениджмънта ни имаме много дами, много лидери, които са израснали в компанията и заемат ръководни позиции. И за нас всъщност човешкото лице на бизнеса е онова лице, което както в семейството, грижата от страна на жената, така и към нашите клиенти, всъщност те посрещат в повечето случаи дама срещу себе си. А какви са тенденциите, които забелязвате по отношение на развитието на кадрите? При нас, ако трябва дори да се ръководя от мениджмънта, който управлява компанията, всички колеги са започнали на редови позиции, повечето, дори аз самата съм започнала като кредитен консултант преди 19 години. Развитието при нас не е тема табу. Случва се и истински вярваме, дори за всеки нов проект, който отваряме, търсиме вътре сред кадрите. Всяка позиция, която се отваря, първо се обявява вътрешно и ако няма човекът, който да я поеме, едва тогава ние обявяваме навън. Много от колегите ни се развиват и то в рамките на 10 години можеш да преминеш през няколко позиции. Не е нужно да чакаш много време за това. Поглед към бъдещето, какви са бъдещите ви планове за разширяване на тези инициативи и какво ново да очакват служителите ви? С колегите ни много мечтаем, че ще успеем да реализираме още инициативи по посока на това семейството да бъде част от тях. Минала година стартирахме семейен празник на EasyCredit. Тази година ще го продължим. И инициативите, които са по посока на децата,
вярваме, че могат да бъдат разширени. Искаме да подкрепиме служителите ни като родители. Мечтаем за това, че ще реализираме обучения, които да ни помагат дори в това как да говорим с децата си, как да ги ангажираме към нещо различно от устройството, как да ги накараме да мечтаят, да искат да им се случват различни неща. Темата за емоционална интелигентност винаги е била част от обученията в компанията. Сега мечтаем да поговорим за това какво е емоционална интелигентност сред децата и как родителите могат да подкрепят децата си в това и защо всъщност е важно вече да говорим с децата си по-детскому, като с възрастен. Благодаря ви, госпожа Балабанова. Надежда Балабанова, заместник-директор Човешки капитал. След малко разговора с нея и с двама от служителите на EasyCredit продължава. Останете с нас. Продължаваме разговора с Надежда Балабанова, заместник-директор Човешки капитал в EasyCredit, както и с един служител на компанията и с неговия син. Добре дошли на Красимир и Георги Костадинови. Здравейте. За да разкажем човешка история, която е повлияна от тези програми на компанията, за които говорихме допреди малко. Каква е вашата история? Нашата история почва така, че моят син беше избран за дете-студент, за подкрепата за дете-студент от компанията, която работя, EasyCredit. Първоначално не бяхме много сигурни, нали, първа инициатива такава за нас, нали, дали ще се падне на нас, дали ще бъдем избрани, но събрахме всички видови документи, които се изискваха и ги подадахме. И на случайен принцип, нали, с томбола, или как да го кажа, бяхме избрани. Един от избраните. Нали, едно дете от избраните. От колко години работите в компанията? Вече 12 години работя в компанията. От 2013 година съм в компанията. Започнах като менеджер на офис Хармали. С времето преминах в по-горна позиция като регионален менеджер и вече 5-та година съм регионален менеджер пак на офис Хармали. И каква е вашата история? Вие чухте, че има такъв вътрешен конкурс, така ли? Да, разбрахме, че има такъв вътрешен конкурс. Беше спуснато, нали, като предложение към всички служители. служители. Предложение, самата инициатива и решихме да участваме. И ние имаме си събрахме нужните документи, имаше критерии също така, нали, изисквания спрямо ученикът, студентът. Да го попитаме и студента. А студента, Георги, какво реши? Може ли на ти? Да, разбира се. Ти какво мечтаеш да следваш? Като цяло аз на по-късен етап реших да запиша точно геодезия. Средното образование завърших в природо-математическата гимназия в град Хасково и оттам просто интересът ми към математиката ме насочи да избера точно тази специалност. Отличник ли беше? Да. Браво! Това е също. Един от критериите. Наистина е така. Имаше ли надежда, че можеш да бъдеш сред избраните кандидати? Като цяло, първоначално бяхме скептични, като повечето хора. Не вярват, че точно, както каза и баща ми, точно на нас ще се случи, но ето, че така стана. То понякога, може би, и сред потребителите има скепсис. По друг въпрос, но в тази програма колко кандидата се бяха явили? От тези 3500 служители? Ние винаги сме вярвали, че колегите трябва да бъдат подкрепени дори и в това да искат. Затова за всяка инициатива, която стартираме, имаме информационна кампания, която не просто по имейл да получиш нещо. Стараем се по всички възможни канали да достигнем до нашите колеги. Имаме вътрешна Фейсбук група, в която промотираме всяка инициатива, в която могат да се включват. Напомняме първи, втори, трети път. За нас наистина е важно, колкото може повече хора да се включат. Имаше много сериозни критерии специално за тази инициатива, освен на успеха и Българския университет, в който да завършат, да искат да започнат своето следване или в момента да следват колегите. Над 30 човека
подадаха своите кандидатури и всъщност на томболен принцип, защото това също е един от важните за нас неща, да сме винаги честни и открити както към клиентите, така и към колегите си. Затова на томболен принцип бяха изтеглени петима колеги и всъщност техните деца, които да бъдат подпомогнати в следването. И всички бяха много щастливи и вярваме, че следващата година ще може да подкрепим още и още и след време ще може да се похвалиме с една така сериозна бройка реализирани и успешни млади хора на нашите колеги. Какво означаваше за вас тази подкрепа? Шестиците са си шестици, но все пак и резултата е... Значи за нас беше като родители доста голяма едно финансова помощ, отделно и това, че нашето дете е избрано, голяма гордост беше, че все пак ние, на нас се падна това нещо, да бъдем избрани и подкрепата, която получихме от самата инициатива е добре за нас. Как реагираха вашите колеги? Какво ви казваха на работното място? Първоначално колегите, те също ни повярваха, като подавах още документи, че дали ще се падне на нас, така, но както се казва, и тото като пуснеш, не на всеки се пада, но трябва човек да опита късмета си. Да, ние имахме късмет и получени са на нас. Някога представили ли сте си, че ще попаднете в такова общество, в такава компания, която да ви подкрепи в този важен личен момент? Може би не. Не съм очаквал, като компания, че изобщо като работодател, че ще има такава инициатива, че ще бъдем по този начин подкрепени, защото това е много важна подкрепа. Не съм очаквал. Лично аз. Че може да има фирма или работодател, който да подкрепи семейството, не само служителите, но и семейството на служителите. Георги, ти сподели ли с по-възрастни баби, дядо, леля, чичо, които може би са работили в една друга система? Те как реагираха на тази модерна практика предприятия да подпомагат служителите си по този начин? Когато им казах, те също много се изненадаха, защото това е нещо ново. Аз не съм чул друга компания да го прави, да по този начин, с такива инициативи да подкрепя семействата на служителите си. Какво съветвате и останалите си колеги? Сега има и други програми, може би да кандидатстват също като вас, нали? Радваме се също така, че занапред ще има също други инициативи, ще участваме, разбира се, ако има възможност да участваме, защото сега има нова инициатива, която е за деца абитуриенти. Ние нямаме в момента абитуриент, който има ще участва. Надявам се да спечелят повечето хора. Те са до 10 човека, мисля, че. Това е също добра инициатива. Ще останат доволни. Както аз като разбрах, бях много доволен. Не очаквах просто и ми стана много приятно, че точно аз съм избран точно моето дете и така. Госпожо Балабанова, финални думи на нашия разговор от вас като заместник директор човешки капитал. За мен и за колегите в екипа е много важно да сме част от смислени инициативи. Инициативи, които наистина ще ни донесат удовлетворението, че сме помогнали и сме успяли в малките неща да направим голямия момент значим. Не случайно продължаваме инициативата Споделяме опит, защото ни е грижа. Успяхме да достигнем и работим успешно вече с 3 университета в България и с много голяма част от младежките центрове в различните градове. Щастливи сме, че успяваме и влизаме в срещи с младите хора, които завършват, все още не са избрали своя университет, своя кариерен път и успяваме да споделиме в тези срещи с тях нашия опит
от реалната среда. С нас винаги са били колеги от различните дирекции, които да помогнат на младите хора да повярват, че могат да бъдат успешни тук и че всичко е в техните ръце, и с подкрепа от родителите, с малко подкрепа от множеството инициативи и организации, които дават възможност на младите хора в момента да се включват в много събития доброволчески. Ние имаме също такива и сме много щастливи, че колегите ни там идват със своите деца и дават добрия пример, да кажем инициативата "Аз засадих дърво, какво добро направи ти". Събра множество от нашите колеги, където отново бяха децата и даваха примера на младите хора, и всъщност вярваме, че заедно ще продължим с подобни инициативи. Колегите ще се включват и ще продължават да се включват с удоволствие и ще показваме, че доброто е заразно. Ще посадим дърво. Да, разбира се. Благодаря ви, благодаря госпожо Балабанова, благодаря ми на Красимир и Георги Костадинови. Подкаста "Силата на доброто" продължава. Следващият ни гост е Марина Мочакова, преподавател в катедра икономика в Университета за национално и световно стопанство. Разкажете ни за партньорството между УНСС и EasyCredit. По принцип аз съм отскоро, тъй като сега ми стартира докторската програма, от която съм част, и всъщност това, което ми прави впечатление, не съм много сигурна исторически как са се развили отношенията между EasyCredit и УНСС, но това, което е готиното, е, че всъщност се получава едно много хубаво партньорство между бизнеса и студентите. Защото когато имаме едни хора, които учат и нямат достъп до бизнеса и до практиката, на тях после им е много трудно да се справят на пазара на труда. Докато когато те са се докоснали до бизнес сектора, имаме една много по-добра ориентация в много отношения. Примерно, харесва ми да работя това, не ми харесва да го работя, искам да се занимавам с нещо или не искам да се занимавам с нещо. Или как да се развивам, за да мога, примерно, да стигна определено ниво на познание и практика в даден момент от време, което е безценно. Действително, това е безценно, така че когато се сблъскат обучението, теорията и реалната практика, винаги се получава нещо градивно. По вашите наблюдения, каква е финансовата грамотност на младите, с които се сблъсквате, колкото и условен да е този термин? Катедрата, в която аз преподавам в момента, всъщност има и млади хора, но има повече, така да кажем, хора, които са на една доста по-зряла възраст. Тъй като аз преподавам в криптоикономика, всъщност те се интересуват повече от този сектор, но ми прави впечатление, че действително в университета е пълно с мотивирани хора, които имат идея какво искат от живота и какво искат да постигнат, което като цяло винаги е готино, защото сме свикнали да слушаме младите това, младите онова и все някакви негативни епитети да има отзад. А пък всъщност си има хора, които са си така подготвени вече. Да кажем, активни, любопитни, интересуват се и буквално много бързо намират информация и действително са така доста положително настроени и към процесите на обучение, и към практика, и към всичко останало, което е супер. Много добра новина. Ето, развенчаваме още един мит. Да. А какви са финансовите инструменти, които те предпочитат да ползват? Аз не съм си правила статистика за възрастта на хората. Прави ми впечатление, че хората се замислят за инвестиции някъде малко след 30 годишната си възраст. И горе-долу по-младите хора някак си не се интересуват толкова от инвестиции, може би защото не има на дневен ред, тъй като един млад човек, той първо завършва висшето си образование, после започва да се опитва да се утвърди като професионалист и вече в един момент, когато си е постигнал, така да се каже, целите в това отношение, тогава вече започва една мисъл за натрупване на спестявания и материално благосъстояние, семейство, деца, дом и всякакви такива работи. И покрай това нещо хората започват да се замислят и за инвестиции. Финансовата грамотност при доста хора, за мен лично, е незадоволителна. Това го казвам през призмата си на човек, който цял живот се занимава с данъци.
в смисъл такъв, че съм управляващ съдружник в счетоводна къща и при мен идват най-вече хора, които са в бизнес сектора и се очаква, че голяма част от тях трябва да имат едно по-високо ниво на подготвеност на тема финанси, финансова грамотност и парични потоци. И всъщност виждаме как, аз и колегите в такъв смисъл виждаме, как при много хора действително липсва бизнес планирането. Под бизнес планирането визирам един бърз икономически анализ, колко ти струва продукта, за колко можеш да го продадеш, какъв ти е маржа, каква сума трябва да заделиш за разходи, каква да отделиш за осигуровки, каква да отделиш за данъци. И в един момент, всъщност, когато сметката не излезе, системата се чупи и за това съществува и може би доказваме по този начин тая статистика, че 90% от стартъпите се дънат още в рамките на първата година и доста малък процент оцелява до третата и това е гранд финал за много от тях. Но пък на фона на тази обезкуражаваща история, вие споменахте, че Юво набира все по-голяма популярност като платформа. Значи, когато говорим за финансова грамотност, истината е, че доста хора се чудят в какви инструменти да инвестират. Тъй като в нашата счетоводна къща ние сме се брандирали, така да се каже, с оформяне на документи от инвестиции, определяне на данъците и респективно спестяване на данъци, където е възможно, си давам сметка, че хората, които предпочитат сравнително ниско рискови инвестиции, т.е. такива, при които няма утре пазара да направи корекция с 30% надолу и ти да си изгубиш 30% от спестяванията, което са рискови инвестиции. Хората, които предпочитат сравнително ниско рискови инвестиции, такива с солидна доходност, такива, които са с предвидима доходност и няма да имат някакви, кой знае какви флуктуации, процентите им ще върват нагоре, защо не и да бият инфлацията, се насочват към peer-to-peer платформи. И това е много готино като цяло, защото колкото и около бързите кредити да се вихри един негативен пиар, то тук със сигурност имаме един достъп на малкия инвеститор до финансовия сектор. Тоест аз мога примерно да заделя 1000, 2, 3, 5 хиляди лева, да ги инвестирам в peer-to-peer платформа и използвайки инструментите на сложната лихва, всъщност аз да получавам една не лоша месечна доходност, която няма да е някаква велика на фона на моите 2-3 хиляди лева, но тя ще се индексира към главницата и също ще се улихвява, което вече в края на годината води до един доста по-добър финансов резултат. Тоест, ако аз примерно имам 6% годишна доходност, то всеки месец аз на тия 1000 лева ще получавам по половин процент, който ще се добавя към моята главница, ще се реинвестира. И на края на периода всъщност моята главница ще е нараснала и аз няма да получа 6% от 1000 лева, аз ще получа много повече. Честно казано не ми се смята, ако ги индексираме за една година с 1%, колко ще стане. Когато хоризонтът ти е 2-3-5 години и ти към тая сума също добавяш, а тя не ти стои стационарно, това вече допълнително мултиплицира ефекта. И понеже споменахте бързи кредити, Easy Credit също работи с Юво, нали? Точно така. И да се върнем на бизнес класовете в контекста на партньорството между УНСС и Easy Credit. Колко е важно на студентите да се предлага и практически опит преди дипломирането? Поред мен това е изключително важно, най-малкото от към гледна точка на кариерно ориентиране. Защото ти няма как да упражняваш една професия с кеф, ако не си я избрал със сърцето си. Аз да можеш да я усетиш, да я пипнеш, тя да те докосне, ти все пак малко или много трябва да седнеш да я практикуваш. Когато аз завършвах, тъй като аз съм с юридическо образование в интерес на истината, си спомням как една голяма част от моите колеги юристи записаха право с невероятен жар и ентусиазъм до момента, до който не се сблъскаха с практическата част и не си дадаха сметка точно какво ще трябва да правят. И тук правя паралел, примерно, наказателното право може да е изключително интересно до момента, до който по цял ден не трябва да започнеш да се справяш с комуникация с хора, които са от крими контингента, което вече на практика не винаги е толкова готино и трябва да имаш друг модел, друг вид психика, за да може това да ти е интересно, да те влече и ти да продължаваш да го работиш с кеф и то да не те натоварва.
Съответно пък нали, мислиш си, че ще правиш нещо много интересно и накрая, за да избягаш от всичките такива по-мачкащи сфери, изведнъж си избираш нещо, което е тотално скучно и административно, което нали, не е толкова задоволително, обаче пък си го учил 6 години и ще го работиш, какво да правиш. Така че, за да не се случват такива неща, за мен е изключително важно хората да имат досег до практиката и да могат да пипнат, да усетят и да си кажат това е моето или не, това не е моето, дай ще търся нещо друго, преди да съм накатала една брой години в образование и квалификация. В контекста на вашата работа с студенти от всякаква възраст и в контекста на нашия подкаст Силата на доброто, какви са съветите, които може да дадете на потребителите? Така, по принцип, един от най-важните съвети, които мога да им дам, е да си повишават финансовата грамотност. Аз много обичам да се шегувам, че нали, към дамите особено има едно клеймо. Вие сте меркантилни и така нататък. Само, че лошата финансова грамотност, по мои наблюдения, е довела доста хора до много тъжни ситуации в живота. И когато в твоето ежедневие се случва така, че от теб зависят и други хора, примерно децата ти, ти не можеш да си позволиш това, което причиняваш на себе си в тъжният аспект, да го причиняваш и на тях, защото ти не си им искал разрешение. От другата страна на барикадата стои това, че нещото, което ти правиш, трябва да ти носи удоволствие, за да го правиш с кеф. И от тая гледна точка бих посъветвала хората и по-точно младите хора, които сега те първа им предстои, да не губят време. И когато могат да имат досег до определена професия, към която са насочили, да отидат на стаж, дори да е безплатен, т.е. дори да не им се заплаща за труда, да придобият така представа, да имат досег с реалната работа, защото това ще им е безценно по-нататък. Тоест, много бързо можеш да се ориентираш дали да продължиш с това нещо и да инвестираш години от времето си и от жизнената си енергия, или да пуснеш и да се преориентираш своевременно, което пък ще ти спести години от живота ти. Прекрасен финал на нашия разговор. Марина Мочакова, преподавател в катедра икономика на УНСС. Благодарим ви, че бяхме заедно. Бъдете с нас и в следващия епизод на подкаста Силата на доброто.